Защото Асеновград е нашият град. Защото Асеновград заслужава развитие. Защото Асеновград заслужава напредък. Защото Асеновград заслужава да бъде място за вдъхновение, място за култура и духовност, място за туризъм, място за по-добър живот на хората. Защото Асеновград заслужава лидери, които се ръководят от морал, честност и открити лица. Защото опитът има значение. Ние, кандидатите за общински съветници от БДС Радикали, ще работим открито за устойчивото развитие на града, за икономически растеж, за създаване на работни места, за привличане на инвестиции и повишаване качеството на живот на всички. Нека заедно да реализираме стъпките за по-доброто бъдеще на Асеновград. Номер 10 с бюлетината за общински съветници на Асеновград. Номер 10, защото опитът има значение.